И здравейте хора, аз съм Алекс Снегеймър или просто познат като Алекс. Ако видеото ви харесва, дайте на палец надолу. Ако видеото ви харесва, дайте палец надолу и се абонирайте за каналите ми и гледайте видеото до края. И сега ще трябва да се кажа защо ме трябва пада по колела или нещо, което е друго. Като се вижда, ето от тук къде. Танък с колело и ще да кажем по-къснато направих едно завъртане с колелото, преди няколко 6-7 месеца, съм сигурен, да кажа, и оттам като паднах един път обаче този ден спаднах, защото направих някакво трикче с колело и там да кажем, че бях после надолу с ръцете и това ми се беше измъкнало. След като сме се измъкнаха, бях в такъв, да кажем, шок, който да кажем, че беше страх и се чудих какво стана. После дойдоха едни хора преди там месеца, не помня точно. Бяха леко възрастни, един по-млад, около също не молих и така да се скрива. Главно така да. И след което така, след като направих това, тя ме помогнах и после възпълнение трябва да се кари до болница поликлиника беше. След което обаче ми казаха да бях в шок и така нататък. Даже не исках да поглеждам какво точно направиха. И те видях какво беше станало с страната. И после преди да ме шит, после с някаква игла, 2 или 3 пъти под това, което беше разкъсано. Ми го след което над един месец не мога да играя в баскет. Казвам 10 дни и още, защото трябваше все още леко се становява. Горе-долу няколко, да кажем, почти месец случай, след което му казвам по-предишната случка беше с колелото аз. Както казах на тата ми, скъпам и няма. Той не ме слушаше и карах бързо, бях с очилата. Едната по-нагоре, друга не. Казах на друга, но не. И след което паднах, колелото беше много размала ми трудно, ще се движи, имаше поправки. Тук е малко на 3 месеца. Малко на 1 месец, горе-долу месец и малко. Защото не можех и да правя нещо и да си движи ръката. Тя беше много зле, много зле. Много зле да кажем, защото тя много трудно да я движим, така и баща ми помагаше да мога да си нарежа месо или нещо друго. Като за къпане беше малко, просто трябваше да отбиваме и поне доста пъти не може само за вземах хляб или киселото в едната, а другата не. Което трябваше така да бъде. И
горе след месеца прави почна да си играя, имах страх също да имам страх да минавам от другото, защото може да падна и не искам пак да стана същото и да се случи пак. Но нямам другото, защото това така вече нямам. И съм си казал, че ако минавам, ще бъда от другата страна, ще минавам от страната и ако всеки знае за това как се случва с мен и неща, това не го правете, защото няма да бъде добре за вас, като паднете и може да се движите ръката и това да кажем и другата дигиналата, нещо подобно. Просто не трябва да се внимава, както и в автомобил. Както дори да кажеш в автомобил, също да се внимава, защото там също се случват катастрофи и самолетите също се случват катастрофи, но някои са и човешки. Затова със всичко трябва да се внимава. И това ще от мен.